Добро утро на всички! Стига си викал! Яко интро, а? Добро утро на всички, добре дошли на Петък с Зарко. Днес ще поръчаме още гарбич. По принцип, не си стоя много на телефона и когато използвам социалните ми мрежи, те са относно за работа. Било то да кача YouTube видео, да кача Instagram пост или нещо да ви, просто да ви споделя на стори. Или пък особено в TikTok, въобще не влизам. Но! Когато вляза в TikTok, всеки един път ми излиза по едно малко букуче. Именно тези букучета аз ги сейфах. Преди да ви покажа първото видео или първия продукт, който ще вземем, или ще потърсим, че да го купим, няма значение, ще измислим. Както винаги, импровизацията е на 100% тук. Но да, преди да започнем с първото продуктче, исках просто да ви кажа едно голямо благодаря за това, че на предишното видео вие струшихте лайк бутона. Това видео стана едно от най-известните ми видеа, едно от най-харесваните ми видеа. И ще ми благодарен, ако харесате и това видео, което в момента гледате. Много мразя да казвам харесайте видеото, защото знам, че е досадно и всеки го казва. Но това е единственият начин, по който аз да мога да продължавам да си харча парите за нашето общо щастие. Или... щастие, не? Да, щастие. Да си харча парите, за да тестваме някакви пълни простоти. Но ей, на мен това ми достава удоволствие, очевидно и на вас ви достава удоволствие, щом гледате видеата. Така че да, ще ме благодарен, ако харесате и това видео. Amazon Finds. This looks funny, but it is truly amazing. Сега, доколкото виждам, тази концепция е готина. Защото аз винаги съм се кефил и между другото преди да започна с YouTube, аз работих в кол-център. Имахме такава машина, която отиваш и си сипваш водичка и си пиеш водичка. Винаги се кефих на такива машини, защото им винаги имаше студена вода. За мен това е важно. Идея си нямам как работят. Знам само, че това е буквално някакъв вид диспенсър. И не знам как да го кръстим. Знам, че в Амазон го има, но първо ще проверя в България, за да може, нали, да не чакаме 3 години. Кой си изключва лаптопа? Добре, пишем диспенсър за вода. Да, ето за такива машини ви говорих, че имаше в офиса. Не, диспенсър за бутилка. Окей, имаме подобно нещо. О! Окей, iskambg.com. Нито един от сайтовете не ми плаща. Знаете, само Jim Beam ме спонсорат. По-късно ще ви споделя нещо за Jim Beam. Но да, ясно, никой не ма спонсорува освен Jim Beam, окей? Автоматичен диспенсър за бутилки. Kidding me? Изчерпано количество. Кой го купува толкова много това? Ето го малкия Гошко. Тук е така фанал купичката и просто чака да му се налее. Я скъм да съм като Гошко, окей? Това е брутално. Добре. Автоматичен диспенсер The Magic Tap TV 55 номер 04513. Имаме видео. Уау. Купувам, окей? Така. Ей, то пише чупливо. Сета, преди да започнем с всичките тези неща, искам да ви споделя малко повече за Jim Beam. Шоколадов протеин, ягодов протеин, шейка. Не знам защо обаче ние трениращите въобще не си сменяме шейкерите, а през месец поне трябва да го правим. Смисъл, 6 лева е това нещо. Синефрин за сваляне на мазнините. Неро, фат бърнър, идва лято. Протеин Криспс. Това нещо е просто уникално. Вчера в 12:30 вечерта го ядах, ама тихо. От тия имаме малко повечко. Това са пробиотици, които са мега вкусните, което е проблем, защото аз хапвам повече отколкото трябва. И продукта, който вие купувате най-много с моя код, толкова много, че някой път аз не мога да си го поръчам, а именно азотния бустер Тор с диня или с манго и маракуя. Ядки като кашу или като тези. Нали, вие нищо не виждате, защото са свършили почти. Бадеми с черен шоколад. Хора, видяхте, от добавки до снакове или витамини или въобще всякакви възможни неща, дрехи, аксесуари за фитнес, в смисъл, може да използвате код RIVE5.
за тези от вас, които не знаят, които са нови в канала, аз използвам Jim Beam още преди да работя с тях. Затова, че ако желаете да си вземете качествени добавки, ако искате да подкрепите мен и Jim Beam да са доволни, използвате код RIVE5, ще получите 5% отстъпка, така подкрепяте мен, получавате качествени добавки и Jim Beam са доволни. Така че исках просто да ви го кажа. И все пак има лято, имам другата стая, ел карантин, който забравих да донеса, ама да. Първият продукт, не мога да ви опиша колко се вълнувам за него. Глежда се едно е някакво от 90-те такова продукт, че дето е пълен траш. Мале, то е... Окей. Защо е толкова мръсно жълто? В смисъл, това някой ползвал ли го е или просто е стояло доста години? Сигурно това нещо е мой набор, да ви кажа. Това изглежда като цено някаква артерия. Да, с батерия. Забравих с батерия. Нямам батерии. Обаче виждам тук, че има някакви кафеви неща и доста ръжда по компонентите тук. Наистина, ние вкъщи нямаме телевизор, между другото. Тоест няма никакви батерии. Освен... Това е една от любимите ми игри, окей? Само хората, които са родени 90-та или началото на 2000-та година ще разберат. Работи! Айде ходим да го пробваме. Добре, взех прясно мляко, чаша, искам да е като от TikTok-а. Да, какво директно го слагаме вътре? Това не знам дали беше най-хигиеничното нещо. Особено с тази жълта гумена капачка. Аз просто нямам търпение, окей? Е, що тече, бе? Окей, това е мега яко. Ама не, то тече! О, не! Мислех, че това ще е най-хубавия продукт. Именно ми допадна идеята, че ти можеш да си направиш буквално ледена чаша. Сега, аз съм от типа хора, които аз не понасям да пия топли или на стайна температура, каквото и да било течно. Не знам какво напишем, освен ледена чаша. Окей, имаме доста продукти. В стените и е затворена нетоксична течност, която замръзва. Не. Намерих! Това ако не е същото, не знам, аз съм трамвай. Най-подходящите чашки за купон. Хвърлете, щупете и нови чашки направете. Това се римуваш. Налични са само две. Е, че са налични само едни. Първото нещо е... Със сигурност не изглеждаше по този начин. И не мисля, че бяха шотове. Това означава, че трябва утре да са готови. Това видео колко седмици ще го снимам? Аз съм изключителен фен на пуканки. Вярвам, че и много от вас също са. И още преди да видя този TikTok с това видео и този продукт, аз мисля, че съм виждал някъде в България да се продава именно тази мини машинка. Помня, че беше някаква сума прилична, не знам колко пари беше, но мисълта ми е следна. Мисля, че беше крайно време да я купим, окей? Машина за пуканки. Машина за пуканки професионална. И ние сме професионални със сигурност, ама не изглеждаш по този начин. Мини ретро машина за пуканки. Е, това е същата. Това е същата от TikTok-а, come on. А то пак е от Дриболи. Хора, пак правя излишна реклама на Дриболите. Мини ретро машина за пуканки. Цена да... Хора, аз през целия ми живот, който е 24 годишна... 23... април месец правя 24. 23 години аз не мисля, че съм дал 100 лева за пуканки. Обаче не искаш да дадем! Какво е това? Това е... Вижте машината, бе! Тя е мега яката! Функциамиенто медианте аере калиенте. Имаме опътвания! Хова, това нещо... Опасно ли е? Колко пари беше това нещо? А, да.
Сетих се. Моля ви, харесате видеото. Даже ако искате, може да го оставите след като го изгледате, да го оставите на бакграунда и пак да се върти, защото... Хора, това само да стои за окасане мега якото, бе! И нека го включим и да видим какво ще стане! Работи! Имам един малък проблем обаче. Нямаме насипни пуканки. Мислехте си, че е перфектно всичко, нали? Това е канала на Зарко, бе. Само импровизации. Да обяснявам ли какво ще правя или не? Те са доста мазнички, защото има, нали, масло. От тук трябва отгоре да ги пусна. Много съм развълнуван. Добре, ами сега... Вижте, те се бъркат! Ако знаете как мирише на пуканки, все едно съм отишъл... О, шит! Виждате ли пушка? Защото аз го виждам. Ще направя малка промяна. Майко мила! От тук излиза много пушек. Това не знам дали ми харесва. Излиза! Е, това е най-якият продукт. В смисъл, излизаше доста пушек, малко съм потен, цялата стая е задимена, но... Топ пуканки, брат. Това си заслужавам. Кърпичка за очила, духче. Е, по-тъпо нещо не съм виждал. Усъвършенствай уменията си по оцелване на коша. Комплектът WC мини баскетбол ще преобрази туалетната и ще направи времето прекарано в нея доста по-забавно. Следващия продукт е... Баскетбол за туалетна! Добре дошли на игрището за баскетбол. Първо, къде ще сложим топките? Тук. Нека постелим игрището. О, yes, baby! Пише баскетбол! И... Обожавам ги те, просто ти, просто. От тук взимаме една топка. От първия път. О, Боже мой. Това трябва да го изрежа и от първия път да вкарам. Това не е от TikTok. Но, бутилка за вода с вместимост от 550 мл и пречистващ карбонов филтър. Плей видео. Добре. Добре, няма нужда от туториал как се пи вода. Имаме филтър! Окей. Okay. Имаме някакви черни парченца вътре, които... Точно това мисля, че, нали, трябва да видим в нашата бутилка за вода. Аз имам едно предложение за вас, тъй като няма как визуално да ви покажа, че има разлика, ако въобще има разлика. Според мен трябва да сложим кола. Мирише на въглен. Хора, има толкова черен парченца, че сигурно може да имам камъни в бъбреците от това нещо. Надявам се да го виждате. Нека се опитаме. И да видим колко ще се филтрира. На здраве. Кол. Мисъл, и вие преценете дали нещо филтрира това. И последното нещо, което харесах, е именно този продукт за палачинки. Кой не харесва палачинки? Аз със сигурност се харесвам. И това би трябвало да ми спести номер едно миене. Номер две би трябвало да са перфектни, нали, палачинките всеки път. Именно вижте сега как го изцоцва това. So, ей, това изглежда перфектна палачинка. Палачинки машина. Ето го! Често ви се налага да приготвите различни разнообразни десерти. О, майко мила! Сгъваем стол за риболов. Последния продукт
Какво съм поръчал, бе? О! Е, това е яко, бе! Вижте на столчето, бе! То, вижте го, нали? Гледай сега. Аз чувствам като Джеймс Бонд, бе! Работи!